Здравейте, приятели! Днеска е един празник за мене. Да, този празник е моят рожден ден. Йей! Интересен ден е. Часът е близо 4. Организирах си рождения ден, набързо ви нахвърлям каква е идеята за моят рожден ден. Идеята за моят рожден ден е в една парти зала, която ще ви покажа и ще ви направя част от цялата история и целият мой празник, който някои хора го наричат вместо рожден ден сватба, тъй като съм поканил около 60 човека и за целта съм наела една парти зала, която е доста готина, малко ретро стил, но пък става за събиранка, което за мен е по-важното. И да, време е да започна да се оправя. Поставил съм, разбира се, като за всяко мое парти, което правя, обичам да поставям дрес-код. На моят рожден ден тази година дрес-кодът е high school. Така че след малко ще видите и мой аутфит, ще ви кажа и аутфита на моите 60 гости, на 60 плюс даже може би. Но както и да е. Останете, надявам се да се забавлявате и сега е момента, разбира се, да ви припомня, ако не сте го направили все още, може да се абонирате. Извинявам се, разбира се, че телефона ми ще звънне. Да, ако още не си се абонирал за моя YouTube канал, който аз старателно разработвам специално за вас, за да може да споделяме яките моменти, които преживявам, за да ви зареждаме вас с нова емоция. Момента да се абонираш за канала ми е сега. Те, лятото свърши, аз съм щастлив, 28 септември. Ура! А на колко години ставам? А сега ще го запазя в тайна. Да речем, че съм вампир. Здрави, приятели, вече сме в клуба. Аз, както виждате, съм high school. Разбира се, че много се вълнувам. Ето ми го и целият аутфит. Той е вдъхновен от моят любим сериал. А моят любим сериал е Елит. Така че това е моята визия for my birthday. А това е Диксата. Вие ми познавате. Това е много мой близък приятел. И първият ми гост. Много те обичам, ей. И аз те не да обичам. Сега ще ви покажа, тук имаме 1 кг балони и сега ще ви покажа, докато не се е напълнило вътре, какво имаме. Имаме един много красив барман. Това е Антуан, дами господа. Той заедно с кавето, дойдоха директно от Сливен. А това ми е най-яката high school маска тази вечер. И много сладка. Дами господа, следващото, което ви показвам. Да. Ето тези двама велики диджеи, които бяха на откриването на салона ми. Аз и моето място тази вечер да посрещаме гостите ни. Ето. О, много се чуя за бръската, май не така. Така ще да е. Та се пако се включваме отново. Ама забравяйте да ми представя и Рончето, моя съорганизатор на рождения ми ден, който прави всичко за мене. Е, тях съм те виждал някъде. Къде? Виждал съм те в TikTok. Не, решиш. Добре, ята ви да ти хай скул си. На завършване. Ти си хай скул на завършване. Добре. Одобрен си. Рончето ми е направил хендмейд подарък, спешъл for me, абстрактно изкуство. Той ще кажа от тази бърни паковката. Ооо! Има и печат даже. Ами много е яко. Много е яко. И наистина ми се прави мен и тебе. Да. Супер. Сигурно ще се кача някъде на яко място. Да, това да ти внесе цвят малко. Сялите ми гости от Стара Загора, Христо и Симона ми дойдоха и заедно с жената на Христо ми подаряват, разбира се, машинка, защото джулката ми е колежка и съм сигурен, че тя ми го разбрала. Много яки неща. Мари, ви сте прекрасни хора. Това е уникален подарък. Много задължително. Имам и картичка. Олес! От едно таскаво! От един клас, браво! Сега трябва да видиме бързо, кой има тука? Не е нещо, лава, но че видиме стопци. Въпрос е, остър че да е? Чайте, че малко ми се сви корема на топка. Плеже, дълги години го криех това от майка ми. И най-накрая са го намерили! Изявно парти. Не, не, какво с това ще е лично, ако ти виждам. Добре, имаме карта от Бершка, моят любим магазин. Трябва да се лирате. Много благодаря. Това е High School Gay вариант. О, тренд план. Трябва да видим. О, май гаш! О, май гаш! Дами и господа, имаме една се! Дайте за камерата да ви видя. Вижте, едва е да сме от елитни училища, защото камерата това е край скул партии.
вечеря и аз много ви обичам. Това е една прекрасна млада двойка, които вярвам, че скоро ще разширят, но за сега и така ми стигат. Тук ми лезе двойка по двойка, това е да мога колко. Моя нов треньор, защото се пам ще покая и стария ми треньор, но това е моят нов треньор Благо и моите приятели и клиенти, които моля оператора Ромчето, който е сега да покаже колко от едно даска у всички. Моя приятели, Мичо, вече ме заповядайте! Знам, че дискотеките са ви любимото място, това ще сам за вас. Прекрасни мои приятели, обичам ви изключително много. Благодаря ви, че пропътувате това разстояние специално за мене. Всичко ще направя за вас. Скъпи приятели, изключително съм развълнуван. Ето това ми е моята пернишка компания, които са кайто от всякъде, откъдето го гледате. Подариха ми прекрасни подаръци. Насладете им се, моля се, дай малко до сте. Защото е това е старание на сме от едно таска у хора. Ако видят какво става зад камерата, бе! Симеон, не снимаш ли? Май пак е видео. Здравейте, приятели! Не е Коледа, това е My Birthday. Това са една част от подаръците, които все още не съм отворил. И понеже сметнах, че е готино да ги поделя с вас и да направим някакъв символичен анбоксинг, реших да ви покажа какво моите приятели са ви подарили. Надявам се, се виждаме добре, а ако не се виждаме добре, ще седна на земята, хубаво, няма проблем. Да, не обръщайте внимание на моя умрял вид, все пак още се възстановявам от рожденият ми ден, но с удоволствие ще направим анбоксинг. Като за начало започваме с тук. Имам, за съжаление, вече малко ми умряха розите, ама сърце не ми дава да ги свърля. Между другото са минали почти 36-37 часа след рождения ми ден. Просто сега се съживих. Съжалявам, че не ви пуснах до края как си прекарахме там, но реших, че това не е гледка за всички. Но въпреки всичко, това, което виждате, дава цялостния вайб в общи линии, мисля, че на рождения ми ден. Тук имам 103 рози. Благодаря ти, Дерек. Имайте предвид, че все още аз самия не съм ги виждал подаръците, така че на мен ми е интересно. Надявам се и на вас да ви е интересно. Какво имаме в този плик? Пробваме, ако са дрехи. Много готина турбичка всъщност. Тази турбичка ще ги дръжки, ама и аз бих я използвал за по принцип. Ама нямам търпение да какво има в нея. Ау, това е някакъв dark tea, пише, черен чай. Това си издава, трябва да го отворим бързо. Това е ароматизатор. О, мисля, черен чай. Уксозен ароматизатор. Много яко. Благодаря. Това мисля, че е от Миро и неговата приятелка от Нью Йорк, която е много сладка колежка, с която нямам търпение да се видя, но както и да е, продължаваме напред. Имам несесер на същата марка. Този несесер предполагам, че е за туалетни принадлежности, примерно. Да, мисля, че е за такова. Макар, че топа да не е за кълъч. Но да. Имам това. Имам бутилка, когато ходя на фитнес, да си сипвам нещата в тях. Много яка бутилка, всъщност. Термос. О, да, яка е. Има и такова отгоре. О, имам душгел! Да, нежен душгел. Я да видим как мириши. На мъж мириши. О, супер подаръци са ми направили. Предполагам, че това е балсам за устни или поне ми се иска да е балсам за устни. О, да, балсам за устни е на същата марка. Между другото, само аз ли не съм виждал тази марка? Добре, този подарък показва, че ме познават хората, защото аз съм пристрастен към балсами за устни. Освен това, обичам ароматизатори. Имам нужда от бутилка за тренировки, в която си носи нещата. И да, благодаря на Миро. Да, тук имам честит рожден ден, коце. Обичаме те от Меги и Нико. Така, о, много яка картичка. Да, яка картичка. Neon Speech Bubble, Frame Light, Light Up Your... мисля, че това ми го подари Дара. Сега ще проверим. О, найс. Да,
тук мога с този маркер, мога да се пиша някакви думички тук и тя, тази дума да се осветя. Вижте самата форма на това е като тинг, в смисъл, мислиш. Много неща, вътре. Започваме. Вижда се, че с нещо розово, като за котсто розово. Парям! О, имам още нещо. Това май е худи. И розово. Да, худи е. И е розово. И ще ми стане даже. Обичам ви, Яни и Меги. Вълнувам се за този подарък, защото той ми е от Христо. Христо е един от най-близките ми хора в живота ми като цяло от много години назад. Заедно от неговата съпруга Джулия. И освен това, Джулия ми е колежка, фризьорка. Много уважавам и обичам това момиче. Сигурен съм, че тя ми е избрала машинката. Те са ми подарили машинка. Това е машинка за контуриране. Обаче имам и още една машинка. Розова турба. В него има нещо за мъже обаче. Моля. Тук имаме бяла шапка. Много ми е интересно какво има в тази кутия. Аз залагам на свещ. Не знам за вас. Сега ще видя. Както и си мислих. Не познавах тази марка, но... искам да изям тази свещ. Благодаря ви, приятели, че гледахте това видео. Надявам се да сте се забавлявали. Поне аз се забавлявах много. Надявам се да ви е било интересен анбоксинга. Имам прекрасни приятели. Обичам ви. Обичам и моите приятели. И не забравяй да се абонираш за моя канал. Само така ще се мотивирам още по-често да правя клипове за вас. Смятам, че мога да правя интересен контент. Така че цъкай лайкчето. А пък ако не смяташ така, цъкни дислайкчето. Важно е да има някаква интеракция между мен и вас. Така че обичам ви. Ще се видим в следващия епизод на предаването.